Здравейте, легендарни бойци на Смага Кинг! Днес се намираме в южните предели на нашата велика територия Орус, една от най-красивите области на земното кълбо по това време. Както ви обещах, северът е изцяло завзет, има само някои откъснатлични територии, които принадлежат на Ул. И ние днес продължаваме войната срещу Изила. В този епизод ще удариме техните най-предни линии, именно ето тези лагери, които ще са много трудни за завземане, защото там, където Изила нямат сила, нямат тази животинска мощ, която имат Унам, имат изобретателност, имат и страхотни брони, оръжия и бойни тактики, които ще ни окажат известна трудност. Но имайки предвид нашият стратегически гений, аз не се страхувам от тях, защото знам също и, че кървавозъп е с мен, а подобен хищник е един на милион. Като за начало ще вземем тези провизии от вражеския лагер, който завзехме в последното ни клипче. Ето да се натовариме стабилно. Всъщност само с квадрат, като натискам, взима цялото количество, което му е необходимо. Въпреки че много обичам да припомпвам с хикс. О! Кожа на Глигян, ние имаме достатъчно от тях. Моите ловци са изкусни майстори. Много добре се справят. А друг плюс от това, че ще завземем още територии на юг, е, че ще можем да се досегнем до нови мисийки, като например огнено-крещящата крепост, гигантската белязана мечка, мислителят, урки, глутницата от снежнокървави вълци и още много бази, които трябва да завземеме. В тази част югозападът, мои приятели, тя е наша, но има остатъчни членове на племето Изила, които си позволяват да тормозят моите народи и ще ги смажа някой път. Всъщност, ще ги смажа сега. Защото преди да напреднеме, преди да прогресираме напред, е изключително хубаво всичките ни граници да са сигурни. О, супер! Сега е нощ и просто си ги смажаме. Само да слезем от тази стръмна скала. Тази скала я кръстихме скалата на Смага. Обаче знаете какво ми е мнението за тия тотеми. Просто няма как да го бъде това. Някакво животно се разхожда там. А, някакъв тигър гони стадо. Елени или козички. Не! А, добре. Приплъзнахме се. Изключително обичам да ловувам и да се бия пред нощта, защото е тихо. Падам от засада. И аз съм се апгрейднал, така че стъпките ми почти да не се чуват. Виждате какъв рай е в Орус. Българската природа, между другото, вълк, няма да се бия с тебе, защото не обичам да убивам животни. Само когато е необходимо за храна и провизии, само тогава. Добре, пращаме сола. Въпреки че мисля, че там няма племе, просто... Да, просто някой от моето племе е военка, който да ни разясни за какво става дума. Изглежда, тук има някаква малка гвардийка на Изила. В тази област имам предвид, в това корито, обградено от скали. И ще трябва да я ликвидираме. Нека разберем. Удам гуар уинджа гуан. Удам! Шанши даус машкуан паршай. А! Хора! На юг има още останали удам. Миличките. Те са откъснати от своето племе. И се опитват да направят нещо, изглежда. Отиваме най-на юг в това своеобразно корито. За да видим този звяр удам. Този, пардон,
Кой е човек, но просто толкова силен, че го приличават с гад. Какви проблеми създава? Моите велики граждани на държавата. На Смага Кинг. Кървозъб се блъскат камъни и дървета, обаче толкова му е дебела главата, че въобще не му прави впечатление. Нека ги известиме, че идваме. Те да си знаят. Я да видим. Удам шас дарва. Отидеме да ги намерим кръвозъб. Чака ни приятна нощ в тази пещ. Е, няма да се бием с Изила, но пък... Какво толкова? Пак ще си подсигуряваме границите. Какво трябва да убиваме лидери? Супер! Обичам да убиваме лидери. Защото само аз мога да бъда лидера тук. Бъди нащрек, кръвозъб. Те са пред нас някъде. Мога да ги подуша. Миришат на крака. Заден вход. Охо! Аха! Директно ги влизаме. Само тя къде трябва да излеза. Нека да от подкрепления. Ууу! Ха-ха! Сега как ще се бием? Време е за бомбата с пчелите. Само че трябва да излезе от тук. Аз ще ги прибавя тук. Се гледат, че? Лепи се. Направихме тейкдаун на големия, точно както вие предлагате, мои приятели. Ооо, доста сме добри. Направихме страхотен капан. И убихме лидерите. Убихме ги. Само с една бомба на пчели. Брей, колко сме добри. Обаче има още някъде. О, приятел, тази глава деца ми е подал. Я дай пак. Грешка правиш така да се подаваш, момче. Мога да го подуша някъде над нас. Я да видим дали мога да се изкача. Да от тук най-вероятно. Зъб. Сме си неща. Може да сме убили техните лидери, но означава, че няма да има още съпротива. Тук не може да се качи. Защо бе?
Аз я запаля. А пък много странно. Ох. Да, ясно, само трябва. Айде кръвозът. Айде да задвижим нашите мощни крайници. А той ги убива от някъде. Браво, бе. Хищник. Да се засилиме. Добре. Айде, кръвозъб. Нещо ме боли ръката, май. Добре, изтребихме ги. Изчистихме тази пещера. Излизаме от нея и се готвиме за следващите схватки. Пускаме се като командос. Просто трябваше да я изследвам, бе. По дяволите, накъде е изхода, бе? Хапвай, приятел. Хапвай, че трябва да излизаме вече. И да продължаваме да налагаме справедливо. А, още една ръка. Това са странични колечета с тия ръчички. О, фак! Пак ли от тука? Cave complete. Някой ще помогне ли сега да излезем? А! Я да видим. Хо-хо! Бац, маш да ги открия всичките. Е, ускори текар. Е, добре. Аз сме до изхода някъде. Може да се върнем в начална позиция. Много добре се движиме. Само да хапнем малко месо от Медолоцерус. Много е важно човек да набива месо. Да има здрави пръсти, разбира се. Чувам мечка. Хм.
Ето е. Добре. Да видим какво друго има да правиме. Ти ще ги правим друг път. Важно е, че премахнахме племето. Другите са лесни. Сега, както обещах, отиваме да завземаме една-две базички на Изила, за да може да ми напомним кои са доминаторите в този район. Кръвозъб, при мене. Айде, момче. И да яздим с тебе. Това, което ще го правим някой друг път. Сега с тебе отиваме да вземем тази база. Защото можем да го направим. Виждате тук как са изпепелени горите от Изила. Те са много опасни за природата и ние... Пак! Носорози! Всеки път изникват толкова са тихи, а са толкова големи. Тези ловуват носорози, обаче не са познали. Носорози ще ги убият. А! Вижте какво животно! Това е рядкият носорог с всъщност два рога. Вижте колко е интересен. Няма да го убиваме, защото те са изчезващ вид. Може тук има цяло стадо на носорози. Много интересно. Ние преминаваме мирно, няма да ви дразниме. Аз не искам да убивам носорози, освен ако те не ни агресират. Пак нещо ни гони май. Добре, да ускориме. Те ще го мъснат. Гледайте. Той ще го убие. Той го смаза. Жалко, ще не мога да опитам и носорог между другото. Ще да е много забавно. Но това също просто ме развесели адски много. Добре. Видях достатъчно. Изила имат база наблизо и си позволяват да ловуват тези носорози, които в, според червената книга на Смага Кинг от древния свят са защитен вид. Аз няма да позволя това да продължава да се случва, да нападат тези създания. Аз няма да ги ловувам. Така че няма да позволя на други да ги ловуват. Отиваме направо да смажеме този техен лагер, който служи като предна база за техните армии, да се пращат към нас, както и като ловджийска хайка, от която да нападат застрашените видове на Орос. О, гейзер! За първ път виждам гейзер. Ако влеза в него, какво ли ще стане? Зими от живота, да. Киселина. Жега, мъка, ха-ха. Добре. Това беше тази срок. Фак. Много късно го убих. Добре, че сте бъзели. Ах, юнак се. Кръвозъб ги мятам. О, бях забравил, че Зила се служи толкова добре с огъня. Аз служа добре с чука. Пак съм Смайер Кинг. Рейнхард. Съблезува ми, много спире бе. То нещо се объркал, май. Ела, ела, приятел. Трябва да ти хила малко. То няма да пуска повече тръби. За да не му пусна втора страва в главата. То е пуснал. Оооо!
точно в лицето. Съжалявам, Изила. Този лагер принадлежи на Смага Кинг и неговия легион от железни крици. Повече никога. Няма да пращате войските си от тази база. Ще ги ликвидирам една по една. А сега... Уенха! Ти си свободен, братко. Каква хубава база. Значи, човек винаги трябва да се учи от враговете си. Виждате колко добре са се укрепили Изила. Виждате какви хубави постройки. Нещо, което Удъм никога не биха могли да направят. В това отношение те са много напреднали. И ще им вземем пробизите за наказание. Много приятно така човек да се зарежда с провизийки. Майката Земя, хора, ни дава абсолютно всичко, от което имаме нужда. Храна, вода, въздух, слънце. Добре. Уенха веднага дойдоха да патрулират тази база, която сега завзехме. А ние се насочваме към следващата. Аз ви казах, че когато Смага Кинг отива на война, нещата са много сериозни. И продължаваме да дълбаваме на юг към вълка. Тук обаче колко стадана на Сурози има наистина. Съвизъпче, продължаваме нашата мисия. Я да видим какво може да апгрейднем. Ооо, кефче! Ооо, копието! Майчите на всяка цена. Един от предпоследните апгрейди на копието. Ооо, ще е много по-здраво и много по-бързо ще го вадиме. Я? Yes, бе! Виждате с какви камъни е направено вече. Ще апгрейднем и малката тояга. Супер яко, много съм доволен. О, скилс, кеф. Добре, време за сериозни апгрейдчета. Оооо. Хилс плюс едно хелф барс when manual healing. Добре. Това е готино. И това не е зле. Допълнителна чертичка. Това ще го апгрейдна обаче. Значи атаката на совата да е намалена от 65 на 40 секунди, т.е. много по-често ще може да използваме. Тенсай е готов. Цялото му меню е апгрейднато. И ще апгрейднем това. Като си, само като се хилваме за една чертичка, всъщност ще хилваме две. Или всъщност... Знаете ли какво? Ще апгрейдна да можем... Не, да, това ще си апгрейдна. Другите неща после. Ние толкова бързо се апгрейдваме, че... Лога, после ще апгрейднаме къщичката, приятелю. И ще построим на Дак. Обещавам ви. Супер яка пръчка сме направил начин. Я копито. Мега добро е. Е, за такива апгрейди ви говоря, хора. Че трябва да ги направим преди да се справим срещу... мамута. Хото ми чува нещо там. Я да видим. Съблезъпчо, дай нам пълна мощност скоро. Повкачвам на четвърта. Остана вечера. Браво бе! Помогнахме на тези сражения. Константно Изила тестват нашето търпение, но ние сме прекалено жилови, за да се подадем на техните провокации. Тиваме към следващия лагер и ще върнем в базата, за да направим някой апгрейдж. Хайде, кръвозъб. Пълна мощ. Много бързо животно. Помага за придвижването на Смага Кинг. От един сектор към друг. Добре.
Дай сега с тебе да видим солата. Нека я ползваме максимално, защото тя е супер голям помощник. Вижте, имаме две бомби да пускаме от нея. Няма да създаваш тревоги. Аре, кръвозъб, идвай с мен. Време е да тества новото си копие. Кривата ти главичка няма да бъде повече проблем. Дай да освободиме този лъв. Можеш да се тръгнеш. Кръвозъб, дави го. Кръвозъб, казах нещо. Няма да си и над. Добре. Да затвърдим владението. Още територии ще принадлежат на Уенха. Сега ще ви покажа новата политическа карта, за да добиете представа за нашия прогрес. Нека видиме за какво става дума. Даже две скил си взехме. После ще правим апгрейдите, само искам да видя мапа. Ето, гледайте за какво става дума. Страхотен прогрес на юг. И сме до вълка, което означава, че съвсем скоро вече, даже може би в следващия епизод, ще отидем да изловиме тези вълци. Мисля, че е редно да го направим. Мисля, че е полезното нещо, което трябва да свършим. Преди това, както обещах, връщаме се в нашето племе, в главната ни база, за да може да построим къща на ковача, който мисля, че вече е направил тотем. Сега ще видим. Искам да го видя как изглежда. И ще преценя дали този самарянин е заслужил построяването на цяла база. На по-голяма къщичка. Слънцето залязва. Упс. Чия е тази къща? Чи е този дом Божи? Я? А това е на лога. А къде е лога? Ето го бе. Ето го тотема! Йее! Папа! Папа! А, той не е готов още. Кво е това? Кагура, пики! Удам хаза! Лайна, кал и кръв на удам. Ужас! Чванта сай вадаха, дарвавай! Ама ще стане много твърд. И здрав. Дашта. Готов е. А, като бухал. Силно е като духа на Уенха. Силно е като пикащия човек. Напиканият човек. Зато ни напика първи път. О, много яко е станало. Като глава на сова. Впечатлен съм, Лога. Наистина впечатлен съм. Добре, заслужи си го, приятелю. Строя ти къща. По-хубава къща. Слуга от Мегалоцерус, виждате. Друго си е. Браво, Лога. Добре заслужено. Горд съм с тебе. Смага! А, смага! Няма да казваш смага, просто ще казваш кинг смага. Ти има нам смаган. Ухай, хай! Не съм смаган, съм смага. Добре, приятели, много ви благодаря за този епизод. Не забравяйте да гледате следващия, защото ще правим нещо още по-епично. От мене, чао-чао!